Здравейте на всички, аз съм NoThanks и ето че измина още една година пълна с изключително много и разнообразни гейминг приключения в моят YouTube канал. Дойде момента за да направя видеото, в което изброявам топ 10 игри, които са ми създали така най-голямо удоволствие и най-голям кеф през изминалата година. Този път, за разлика от миналата година, всички игри, които съм играл и които съм отбелязал в тази класация, са излезнали през 2019 година. В самата класация няма абсолютно никакви спойлери. Ако имат такива или поне ви изглеждат като такива, бъдете сигурни, че не са. Това видео реално е една компилация от най-интересните и най-готините преживявания в света на гейминга в моят YouTube канал. А предвид това, че годината беше слаба, вярвам, че 2020 ще бъде уникална с ненормални заглавия, които предстоят. За мен е чест и ви благодаря изключително много, че сте част от моите приключения, било то в една, две или във всички тези игри, които ще видите. Надявам се, че сте се забавлявали. А не забравяйте, че през 2020 най-доброто тепърва предстои. Живи и здрави машини и приятно гледане на моята класация. Номер 10. Green Hell Story Mode. Разработена от полското инди студио Creepy Jar, Green Hell излезе преди няколко години като Sandbox Survival, в който трябваше да бъде добавен Story Mode. През 2019 година се завърна с пълния си Story Mode и играта изобщо не разочарова. Действието се развива в джунглата на Амазония, където сте с жена си, за да намерите контакт с древно племе. За съжаление, нещата не изглеждат точно както сме си ги представили. Скоро след пристигане в джунглата, жена ни изчезва и ние трябва да оцеляваме в една много кофти обстановка. Можем да се отровим или да ни охапят всякакви години, да умрем от глад или от жажда, или просто да се изгубим докато търсим нещо. Трябва да се строим скривалища, да си готвим храна, да си пречистваме вода и всичко подобно свързано с оцеляването. С жена ни все пак имаме връзка посредством радиостанция, но търсейки я и опитвайки се да я намерим, разбираме, че всъщност ние се борим и с друг ментален проблем. Играта завързва много задълбочена история, която има един тотален обрат. И докато в началото се чудим как да оцелеем, в края сме зашеметени от развитието на действията и затова определено си заслужава да се изиграе или изгледа до край, за да се разбере цялата история. Номер 9. Mortal Kombat 11 Story Mode. Едва ли някой не е чувал за Mortal Kombat? Тази година ни зарадваха с 11-та част от поредицата, разработена от NetherRealm Studios и публикувана от Warner Bros. Interactive Entertainment. Въпреки че винаги съм бил далеч от всякакви файтинг игри, това, което ме плени в стори мода на Mortal Kombat 11, беше начина, по който е разказана историята. Всъщност, впоследствие разбрах, че и предните два Mortal са били със същия сторителинг, но по-добре късно, отколкото никога. Буквално бъдейки част от екшен филм, включвайки се лично в битките, ние преминаваме през една много интересна история. Историята продължава от загубата на Шинок и покваренният Рейден, който се опитва да защити земята, унищожавайки всички нейни противници. Което именно действие вдъхновява Кроника, майката на Шинок, пазителката на времето, да пренапише историята и да промени вмешателството на Рейден. Какво става нататък, може да разцъкате или да гледате в моята поредица. Номер 8. Blair Witch. Проклятието Блеер е психологически survival хорор, разработен от Blooper Team и базиран на първия филм от 99, но придавайки малко допълнителна история към него. Играта е публикувана от Lionsgate Games на 30 август 2019. Историята на играта ни грабва 2 години след случките от първия филм. Вие сте в ролята на Елис Линч, който отива да търси изгубено момче в гората Black Hills. Движим се из уж полуотворен свят, уж можем да вървим насякъде в гората, но все пак има някаква линейност. Въпреки че можете често да се губите, което е и една от целите на играта. На помощ обаче имате и верен приятел, кучето Куршум, което често ви помага при намирането на различни предмети, а и правилния път. В играта има интересни, интерактивни моменти с видеокасети, в които може да манипулирате неща в реалния свят, които виждате в дисплейчето на видеоплеера си. Както в Green Hell, така и тук не се борим просто с злото в гората, ами и с самите себе си. Действието се случва след тежка лична драма на главния герой и той трябва да се бори и с миналото, и с настоящето си. Завързана история и добре пресъздадени страшни моменти за инди студио допринасят за напрежението и същевременно интереса по историята в играта. А тотален обрат добавя още по-интересен завършек. Горещо препоръчвам да се изиграе или изгледа. Номер 7. Song of Horror.
Разработено от Protocol Games и публикувано от Riser Games, Song of Horror е survival horror приключение в трето лице, което ни пренася в историята на една музикална кутия, която владява с мелодията си всеки, който се докосне до нея и я чуе, комбинирайки фиксирана камера от класически игри, добавяйки модерен дизайн, качествени пъзели и чудовище, което се нарича присъствието и самостоятелно се нагласи спрямо нашия личен начин на игра, прави изживяването в Song of Horror уникално. Играта е разделена на епизоди, като всеки епизод имаме определен брой играчи, с които можем да разгадаем загадката. Персонажите обаче могат да загиват. Ако загинат всички за определен епизод, епизодът трябва да се започне от начало. Можем да преминем през 13 различни персонажа или да изиграем цялата игра само с един, ако не умираме. Към момента има излезнали 3 епизода, като през 2020 ще излезнат останалите 2. Изключително интересна, нестандартна, напрегната и благодарение на класическите си пъзели история, изключително увлекателна игрица, превръща Song of Horror в задължителна за разцъкване или гледане. Номер 6. The Dark Pictures Man of Medan. The Dark Pictures Man of Medan е интерактивна survival horror драма, разработена от Supermassive Games и публикувана от Bandai Namco Entertainment. Това е първата от 8 планирани игри от серията The Dark Pictures, които се смята, че ще излизат горе-долу на всеки 6 месеца. Историята в Man of Medan е по истински случай. През 1947 година холандският товарен кораб Оранг Медан, намиращ се край бреговете на Индонезия, изпраща бедствен сигнал. Два американски плавателни съда прихващат зловещи съобщения. Всички офицери са мъртви. И аз умирам. След като доближават до Оранг Медан, американците установяват, че кораба плува, но изглежда изоставен. Палубите са осеяни с трупове. Всички членове на екипажа и животните, намиращи се на борда, са мъртви. Докато американците изследват кораба, на борда избухва пожар и той потъва заедно с словещия си товар. Това е истинската история, а ето е и нашата, която започва с 5 персонажа, които можете да контролирате самостоятелно, да си разделите 5-те роли с приятелче онлайн или да играете заедно с още 4 приятелчета пред компютъра или конзолата. Типичният за Supermassive Games стил, Man of Medan ни дава да правим избори, въз основа на които се определя развитието на играта, живота на персонажите и разкритието на историята. Какво е станало на кораба, кой ще оцелее, кой е разказвач на приказки, който виждаме от време на време и май няма нищо общо с историята. Ще разберете, ако играете или изгледате Man of Medan. Очакваме през 2020 да излезне втората част от играта на Dark Pictures, Little Hope. Това бяха първите 5. А сега готови ли сте за последните 5? Номер 5. Days Gone. Days Gone е екшен-приключенска survival-хорор игра от трето лице, разработена от Bend Studio и публикувана от Sony Interactive Entertainment за PlayStation 4. Действието се развива в апокалиптичен Орегон 2 години след започването на глобална епидемия. Ние влизаме в ролята на Deacon Saint John, който разбира, че има възможност изчезналата преди 2 години в началото на епидемията му жена Сара да бъде все още жива, което дава старт на едно огромно приключение за нашия главен герой. Days Gone е игра от трето лице с отворен свят, в която може да ползвате различни оръжия, да играете стелт или да нахлувате всичко, с което разполагате. Една от основните механики в играта е, че никога не се разделяте с вашия мотор. Вие сте така наречен дрифтър, а моторът ви дава възможност да сейвате докато сте на него, както и да се придвижвате до различни дестинации, които постоянно сменяте. Запознавате се с десетки персонажи, преминавате през купища истории, помагате на приятели и неприятели с единствената цел да намерите повече информация за изчезналата ви съпруга. По време на играта се биете с различни типове зомбита, както и откаченяци, наречени фрикърс, които са посредата между зомбитата и хората като ниво на откаченост. На определени места в играта, а и като части от мисии, се срещат ордите от зомбита, при които трябва да се справите с десетки, да не кажа стотици зомбита, преминавайки ловко през препятствия и старайки се хем да избягате, хем да им донесете максимални щети. С малко размивания по историята, на места муден геймплей и за съжаление дори след множество пачове наличие на нестабилност на играта, това намести Days Gone на пето място в моята класация, но определено играта се заслужава да се изгледа или изиграе. Номер 4. A Plague Tale Innocence.
Разработена от Asobo Studio и публикувана от Focus Home Interactive, A Plague Tale Innocence е екшен-приключенска хорор-стелт игра, в която действието се развива през 14 век. Вие влизате в ролята на Амисия де Рум, младо момиче, което живее със семейството си. Нейният малък брат Хюго е болен от нещо съмнително още откакто е роден, а тяхната майка, Беатрис, е алхимик и го е затворила в тайна къща, където се опитва да направи лек за неговата болест. Докато Амисия един ден ловува с баща си в гората, попада на странно заболяване по растенията, което е буквално живо и убива кучето й. Бързайки да се приберат вкъщи и да разкажат какво се е случило с кучето им, Амисия и баща си заварват инквизицията да штурмуват домът им в търсене на брат. За огромно съжаление, майката и бащата на Амисия загиват, желанието си децата им да не бъдат хванати, а те успяват да избягат. Когато избягват до съседното село, Амисия и Хюго разбират за рояк от плъхове, който разпръсква чума и избива села и градове едно след друго. И така започва нашата история. Амисия и Хюго поемат по едно пътешествие, изпълнено с много пъзели, изпълнени и самостоятелно, и от двамата заедно. Пътешествие да разберат повече за родителите си, за тях самите и за странната болест на Хюго. А по пътя си те срещат много приятели и много врагове. Историята е изключително вълнуваща и подкрепена с качествен геймплей, което прави играта A Plague Tale Innocence уникално преживяване, което препоръчвам на всеки един от вас да изгледа или изиграе. Номер 3. Metro Exodus. Metro Exodus е шутър от първо лице, разработен от 4A Games и публикуван от Deep Silver. Това е третата от игрите Metro, които са правени по романите на Дмитрий Глуховски и историята на играта продължава от краят на Metro Last Light. Действието в игрите Metro се развива след като светът е унищожен от ядрена война. Всички останали живи жители се преместили в подземията на московското метро, за да търсят спасение от високите нива на радиация отвън. Артем, главният герой в нашата история, започва да се изнервя от властването под земята, от постоянните нападения и на хора от другите станции и на чудовища и решава да потърси живот извън тунелите на руското метро. Това не се нрави особено на жена му Ана, както и на неговия главнокомандващ Милър, който е и баща на жена му. Но един ден, докато се разхожда на повърхността, Артем попада на движещ се влак и по този начин разбира, че явно живота не е само под земята. Metro Exodus комбинира много приятна история с изключително красиви графики, гледки и много екшен. Като добавим към това силните взаимоотношения между персонажите и нашето привързване към тях, това добавя още сила към тази уникална история. Преминавайки през 4-те сезона на годината, пътувайки през различни райони и срещайки с различни персонажи и същества, съдбата на Артем определяте вие. Тъй като дали ще стигнете до добрият или лошия край на играта, зависи от това как сте играли. Не толкова на конкретно взети решения, а цялостно на отношенията ви към всички персонажи, включително и към лошите. Играта добави и едно DLC, което дава още допълнителна история. Изобщо горещо препоръчвам всеки един да я пробва или изгледа. Номер 2. Death Stranding. Death Stranding е приключенска игра, разработена от Kojima Productions, като това е първата игра на Хидео Коджима, след като той напусна Konami през 2015 година. Играта е публикувана от Sony Interactive Entertainment за PlayStation 4, но се очаква през 2020 да излезне и за PC. Действието на играта се развива в Америка по време на Death Stranding. Нещо като апокалипсис, който кара странни създания да се появят в нашия свят, които сякаш плуват между живота и смъртта, а само някои от нас могат да видят. От небето вали дъжд, който състарява всичко, до което се докосне за секунди. Изобщо, работата е много объркана, но това е нещо нормално за болният мозък Хидео Коджима. Ние влизаме в ролята на Сам Портер Бриджес, който се играе от Норман Ридъс. Между другото, всички персонажи в играта са изиграни и озвучени от големи имена в киното, както може би вече ви е направило впечатление. Сам е обикновен доставчик на пратки, който прави доставки до определени точки, но съдбата явно има доста по-сериозни планове за него. Впускаме се в една изключително дълбока и изключително завъртяно разказана история, често разминавайки времето и пространството и оставяйки ни да се чудим това за миналото или за бъдещето се отнася. Играта няма нищо подобно на себе си. Затова ще разкажа само някои интересни неща, свързани с нея, пък оставям на вас да прецените дали ви допада. Сам
трябва да прави доставки до определени места, които се наричат NOTS или възели. Тези възели са част от обаче още по-голяма мрежа, която сам трябва да възстанови, за да възстанови изгубената връзка между всички жители на Америка, след така наречения Dead Stranding. По-голямата мрежа от тези възели се казва Chiral Network, което се явява като комуникационна система между всички, която е била прекъсната. Движейки се по различни места, ние използваме устройства, наречени PCC, с които буквално 3D принтираме въжени линии, мостове, пътища и всякакви подобни неща, които да ни улеснят пътя. Ние принтираме тези неща посредством Chiral кристали, които пък събираме, докато избиваме странни същества, наречени BT-та. Те са нещо като демони, духове на загинали хора, които са между живота и смъртта, които нормалният човек не може да види. Затова използваме така наречените Bridge Babies. Бебета, извадени от утробата на майка им, още преди да се родят. По този начин бебетата имат връзка и с живота, и с смъртта, и това дава възможност на персонажите да виждат тези демони, като това става посредством връзка между нас и бебето. По пътя ни преследват и мулета, които са просто хора, жадни за нашите пратки. Сам, нашия главен герой пък е Repatriate, което е термин за нещо като безсмъртен човек. Всеки път, когато той умре, се появява в едно море, от което може да доплува до тялото си и да оживее пак. Объркахте се тотално, нали? Всичко в играта обаче си има много сериозен и дълбок смисъл. За съжаление, има много моменти, в които ни пълнят главата с празни приказки, но ако успеем да отсеем важната информация и да хванем главната история от играта и поуките, оставаме зашеметени колко неочаквани обрати може да има една игра, и то дори до последния момент, до последната секунда, дори след надписите, след краят на играта. Заради на места, мудният геймплей и изключително завъртяният начин да се разкаже историята, слагам играта на второ място. Но иначе е един шедьовър, който горещо препоръчвам, тъй като играта не може да се сравни с нищо. Буквално съдържа почти всеки един жанр в себе си. За съжаление, именно поради изброените неща, играта не е и за всеки. Но ви гарантирам, че ако нещата казани по-рано са ви запленили, в Death Stranding ще попаднете в един уникален свят, несравним с нищо, което сте виждали в игрите досега. Изпълнен с гледки, по-висококачествени от холивудски филми и продукция на нечувано ниво, освен с визуално, а и със скандално качествени аудиоелементи и всичко това преплетено в една много-много дълбока история. За мен Death Stranding е феномен и ще остане в сърцето ми. Номер 1. Resident Evil 2 Remake. Resident Evil 2 Remake е survival horror игра, разработена и публикувана от Capcom. Играчите влизат в ролята на полицаят Леон Кенеди и колежанката Клеър Редфилд в опит да избягат от Raccoon City по време на зомби апокалипсис. Играта е ремейк на вечната класика в света на survival horror игрите от 98-ма Resident Evil 2. Различното от оригинала, освен осъвременените графики, са и липсата на фиксирана камера, както и начина, по който използваме инвентара си. Действието на играта се развива през септември месец 98-ма година, 2 месеца след действията от Resident Evil. Повечето от жителите на града са се превърнали в зомбита заради избухване на епидемия, причинена от биоръжие, наречено T-Virus, разработено от корпорация Umbrella. Действието на играта започва на газостанция извън града, където новобранеца Леон Кенеди среща студентката Клеър Редфилд, която търси брат си Крис. След като двамата са разделени от катастрофа, се срещат отново в полицейското управление. Сградата е пълна с зомбита и други чудовища, както и тиранинът, който е машина за убиване с единствена задача – да избие всички оцелели. Играта ни забърква с множество пъзели в различни помещения от полицейското управление и не само. Много екшен, тъй като във всеки един момент, буквално зад всеки ъгъл, очакваме някакъв свингстер да изскочи, а ние често нямаме нито нещо, с което да се излекуваме, нито пък имаме патрони и паралелно на това трябва да изпълняваме споменатите пъзели, за да прогресираме напред. Прогресирайки напред, играта ни дава достъп и до още помещения, освен полицейското управление. Интересен факт е, че може да започнете играта с Клеър, но може да я започнете и с Леон. Можете след края на играта с всеки един от двамата да изиграете и другата гледна точка, тъй като всеки край носи допълнителна история, както известно разнообразие в самият финал. Той си заслужава играта да бъде изиграна няколко пъти с различните персонажи в различни последователности. Играта е шедьовър още от края на 90-те. Това, което направиха Capcom, е перфектната стратегия. Не променя това, което работи. Запазиха историята, интересните пъзели, а с ремейка на играта просто освежиха и осъвремениха класиката. Resident Evil 2 Remake реализира повече продажби за една година спрямо оригиналната.
оригинала, който се продава вече повече от 20 години. А пък Konami през това време обявиха излизането на Resident Evil 3 Remake през 2020 година. Още един интересен и качествен ход от страна на японския гигант е добавката на Project Resistance, което е новият им Co-op Survival, който вместо отделна игра ще идва като част от Resident Evil 3 Remake. Помня как съм се страхувал и как съм карал батковци да играят играта, а аз да я гледам. Връщането ми към тази класика допълни много позитивните емоции в света на гейминга за мен през 2019 година, тъй като добави и сантиментална стойност от моето детство и затова слагам Resident Evil 2 Remake на първо място. Определено препоръчвам на всеки да изиграе или изгледа. Качеството е гарантирано. Ето, това беше моята класация. Не забравяйте, че това е моят личен избор, така че напишете отдолу вашите топ 10 игри, за да може да намеря някоя игричка интересна и забавна, която съм пропуснал и да се забъркам в нейния свят. И както ви казах в началото на видеото, 2020 година ще бъде уникална от гледна точка на гейминг, така че най-доброто тепърва предстои. Живи и здрави машини и всичко най-хубаво от мен!